Здравейте на всички, аз съм VIPKidBG и това е първи епизод как да използваме Viva Video Pro. Сега ще ви обясня. Това най-горе е синьото, най-горе в ляво, което е нещо като монитор и стрелка. То сега записва кратко видео, което може да качите после в вашето основно, което редактирате. То в момента на нас не ни е нужно. Ние отиваме в фото Movie. Там към това кратко видео се слагат различни снимки. Има различен ред, за да изглежда най-хубаво. Трябва да се слага черно. Извинете ме за малко. Извинете ме за това. И след което към втората снимка, която искате да качите. След това пак черна снимка. И последната, която искате да качите. И след което натискате Next. И то директно си прави видеото. Сега тук си слагате начално. Аз използвам това или това. Малко ще намаля, за да ме слушате. Също така може да се изтеглят тук други неща. Но което искате да се изтеглите, нали може. И видеото, което сте снимали с тази комбинация, която сте направили. Ето черно. Това. И сега черно. И това. И след което край. Това е малката част. Това е само първото видео. И по това видео ще направя други 1 или 2 епизода. Как да използваме тази програма пълноценно. Така че до скоро!